Здравейте, аз съм Ники, вие сте с канала Board The Game и последното ни видео за 2022 година. В него ще ви споделя кои са най-ярко запаметилите се в съзнанието ми футболни моменти от изминалата година. Но не само от събития, случили се на терена, а и от такива извън него. А кои са вашите топ футболни моменти от годината, очакваме да ни напишете в коментарите. Да започваме на Board The Game. Нямам намерение да степенувам, а само ще изброявам събития. Началото е по-тъжно, но то задължително трябва да е запеле и неговата кончина. Краля на нашата любима игра футбола ни напусна на 82 години. Но аз не смятам да ви говоря за неговите стотици голове, за трите му световни титли и за футболните му постижения в следващата минута, минута и половина. Вярвам, че всички вие сте имали прекрасна възможност да се запознаете с тях или да си ги припомните в последните два дни чрез публикации в не само български, но и международни медии. За мен остава странно, че много хора все още свързват изцяло футболните постижения на Пеле с прозвището Краля. Нима човек, който просто е бил страхотен футболист, може да бъде наричан по този начин и дълги, десетки години след края на активната си футболна кариера? Според мен не. Много по-важно от това какво е направил на терена, колко титли и колко стотици, може би и над 1000 гола е вкарал Пеле в кариерата си, е това, което е направил за обществото, не само в Бразилия, но и по целия свят със своя пример за подражание, със своята любов, която е показвал в ежедневието си, не само когато е пред камерите, но и в нормалния си живот, помагайки на страшно много хора. Това е човек, който в разгара на борбата срещу робството през средата на миналия век, той повежда тази битка в Бразилия, дава глас на тъмнокожите, бори се и срещу сегрегацията и могат да бъдат изброени още десетки социални инициативи, в които Пеле участваше до последните дни буквално от живота си. И всъщност това е много по-важно. Да, няма как, разбира се, като хора, които обичаме футбола, настръхвам между другото, докато говоря за това и не преувеличавам, ние обичаме играта, няма как да не мислим за това, което Пеле е правил на терена, за невероятната техника. Той е бил един от първите изящни футболисти, които са подхождали с красота, с елегантност към играта, с една топка, която е била супер трудна за овладяване, за спиране, камо ли да се борави технично с нея, но Пеле го е правил. Той е човека, който избавя Бразилия от този ужасяващ кошмар, който продължава от загубата на финала срещу Уругвай пред близо 200 000 на Маракана през 1950 година при домакинството, така нареченото Мараканазо. Това е една от най-големите изненади в историята на футбола. След това до 58-ма, когато Пеле и неговите съотборници печелят най-сетне световната титла, футбола за Бразилия е абсолютен кошмар, но той прави футбола огромна любов за бразилците. Така че постиженията му на терена не могат да бъдат подминати, но за мен той е краля заради всичко, което е постигнал като личност. За това заслужава това прозвище. И сега краля ще може да отиде при своя голям съперник, но и много добър приятел през годините, Диего Марадона, и двамата отново ще бъдат един до друг, само че сега на едно друго място при боговете. От тук насетне обещавам да бъда по-бърз, прехвърляйки моите топ футболни събития. Започвам малко по-далеч през годината, припомняйки ви, че през тази година Италия не се класира на второ поредно световно първенство. Не просто, че не отиде на световните финали тима на Сквадра Азура, един от легендарните национални тимове в историята на играта, но говорим за актуалния все още европейски шампион, който загуби от Северна Македония, след като трябваше да мине през така наречените баражи. И това със сигурност за мен остава един от тези мигове, които винаги ще свързвам с 2022, с този провал на селекцията на Роберто Манчини, напук на всички очаквания. Много хора вероятно са смятали, че Италия ще отиде на световно и там като европейски шампион ще направи също един страхотен пробив, да кажем защо не и до финала, а Италия изобщо не беше в Катар. Сигурен съм, че много от вас очакват да спомена финала на Шампионската лига между Реал Мадрид и Ливърпул, но всъщност това, с което аз ще запомня пролетта в турнира на богатите, са лудите мачове на Реал Мадрид по пътя към срещата за трофея и съответно 14-та купа на Европа. Обрата срещу Пари Сен-Жермен на 8-ми на финалите, след това високорезултатния реванш срещу Челси на Бернабео и на същия стадион безумията, което направиха белите на Анчелоти срещу Манчестър Сити с този късен, супер късен обрат в края на редовното време. Двубой, които за мен предоставиха огромно зрелище, вярвам и за вас. Държаха ме под напрежение, имах страхотни емоции с тези срещи, без изобщо да имам любим отбор в тях, който да подкрепям.
но вярвам, че и щастието да коментирам два от тези мачове, съответно срещу PSG и срещу Манчестър Сити, прави споменатите двубои още по-запомнящи се за мен. Те със сигурност влизат в категорията на легендарни двубои в историята на Шампионската лига. Мислейки за Реал Мадрид, човек няма как да не се сети за обрата в решението на Килиан Мбапе, който вярвам за много от нас беше напълно неочакван. Както се изписа и излязоха информации в последствие, след като той реши да остане в Пари Сен Жермен, френската звезда е бил на микромилиметри от това да подпише с белите. Всичко беше готово за неговия трансфер. Ла Лига го очакваше, бяха направени и буквално маркетинг кампании, които са чакали просто да бъдат пуснати в действие с Мбапе като лицето на испанското първенство, но въпреки минати медицински прегледи, въпреки явно и подписан договор с белите, в последния момент французина реши да приеме ново мултимилионно предложение от Пари Сен Жермен с огромни пари, а както стана дума вече и много пъти, вероятно и с доста по-голямо влияние в съблеканата, изобщо във вземането на клубните решения. За мен това е важен момент, тъй като той може да повлияе, разбира се, на кариерата на един от най-силните футболисти в момента и съответно на близкото бъдеще на всеки от двата клуба, както на PSG и на Мадрид, и то в двете посоки, дали като евентуални бъдещи успехи или като бъдещи неуспехи. Усещам, че отново ще го закъсам с мястото за писане, затова се прехвърлям тук в горната част, за да ви напиша нещо за вълнуващия финален ден в Висшата лига на Англия. Изобщо целият сезон беше много динамичен, финалната фаза супер интересна, тъй като знаем Ливърпул навакса голям пасив спрямо Манчестър Сити и дори около 30 минути преди края на сезона мърсисайдци се виждаха като шампиони, защото знаем, че гражданите изоставаха от Астън Вила, но за пореден път намериха начин да направят един впечатляващ обрат и да стигнат до шампионската титла. Не им се случва за първи път в 38-я кръг от първенството. Страхотни емоции в този ден. Още по-страхотни бяха за мен и странни, бих казал, тъй като ви признавам, че по същото време, докато си играеха мачовете, аз бях на сватба, празненството си заслужаваше, беше страхотно, но като човек, който обича футбол, иска да знае всичко и да не пропуска най-драматичните моменти, решителните моменти, това си беше огромно изпитание да гледам на лайв скора развитието на мачовете и смяната на резултатите. А, да, и ако не проявявате съчувствие към мен все още, само си спомнете, че по същото време се играха последните мачове от сезона в Италия и Милан трябваше печели на всяка цена. Интер беше преследвача, т.е. решаваше с шампионската титла и в серия А. Та трябваше всичко това също да следя на лайвскора. Представете си просто какво ми беше отвътре като футболен привърженик. Но искам да отлича шампионската титла на Милан, не просто защото бе първа за русонерите от 11 години насам, но най-вече защото Милан я постигна като един истински отбор. Със съдружна игра, всеки играе за другия, всеки подкрепя другия, с един изключително находчив и качествен треньор като Стефано Пиоли. Може би, знам, че някои фенове на русонерите се обиждат, но пак го казвам, с не толкова ярко изпъкващи индивидуалности, но това не означава, че някакъв минус. Някои хора се обиждат, но за мен това не е обида, напротив, това е похвала. Милан доказва, че в този спорт все още силата на отбора е изключително важна. На ядрото, на стиснатия юмрук, който не се предава в нито един момент, Милан точно така стигна до първата позиция. Разбира се, много футболисти изпъкнаха, откроиха се с проявите си, но всеки от състава имаше своите силни моменти през сезона, за да може Милан да се завърне на върха в италианския футбол, а това, разбира се, положително за всички, според мен, които обичат играта, с изключение на феновете на Интер и на Юве. Буквално половин минута за европейските трофеи на Айнтракт Франкфурт и Рома. Германците нямаха такъв от 1980-та, 42 години без европейски трофей, но спечелиха финала на Лига Европа срещу Рейнджърс от Глазгол, като преди това елиминираха Борусия Дортмунд, а и фаворита в надпреварата Барселона, след като каталунците пък знаем слязоха от Шампионската лига. Какво да кажем за Рома? Да, много хора подценяват трофея от Лига на конференциите, но феновете на Джао Росите във вечния град си го ценят изключително много, защото Жозе Мориньо изведе вълците до първи голям престижен европейски трофей в историята на клуба, било той и от Лигата на конференциите. Ако решението на Мбапе да остане в PSG можем да определим като значим момент, то тогава какво да кажем за изборът на Арлинг Холанд да се присъедини към Манчестър Сити? И въпреки, че много хора задаваха въпроси, имаха съмнения, се оказа, че норвежеца просто при гражданите продължи да бъде същата голова машина, която наблюдавахме с екипа на Борусия Дортмунд. Гол в почти всеки матч, няколко хетрика, вече десетки попадения дори трябва да кажем.
за тима на Пеп Гвардиола и то Холанд ги бележи с лекота, предизвикайки кошмари за всички онези футболни ръководители, дали президенти, изпълнителни директори, скаути, менеджери, за всички тези, които са имали възможност да привлекат норвежкото чудо, но не са го направили, със сигурност сега страдат страшно много, особено пък ако са съперници на Манчестър Сити за Холанд в състава. Кой би забравил, разбира се, и хаотичното лято на Барселона, финансовите лостове на Жоан Лапорта. Хем нямаха пари каталунците с големи дългове и все пак намериха финанси да направят не просто каквато и да е селекция, а супер селекция. Дори звучи меко казано, те взеха Роберт Левандовски от Байер Мюнхен, един от най-великите централни нападатели в историята на играта. Привлякоха и други страхотни футболисти, вдигнаха очакванията към отбора драстично под ръководството на Шави. Накараха съперниците да ги гледат с едни много злобни погледи, с още повече гняв и ярост. И на фона на всичко това, да не забравяме, че Барселона не излезе дори от своята група в Шампионската лига и сега отново е фаворита на всички в Лига Европа. Заслужава си, разбира се, да споменем и скандалния начин, по който Кристиано Роналдо се раздели с Манчестър Юнайтед, клуба, който е дал толкова много на португалеца в началото на неговата кариера и от друга страна отбора, на който пък самия Кристиано даде толкова много, докато беше част от него, изобщо не трябваше така да се развиват нещата. А в края на годината също да не забравяме, че двата велики гранда на английския футбол, Ливърпул и Манчестър Юнайтед, се оказа, че са запродан. Официално мърсисайдци бяха обявени за продан, докато при Манчестър Юнайтед това най-вероятно ще се случи в следващите месеци, да видим и кой по-рано ще си смени собствеността, докато в по-ранен етап от годината Челси имаше своите проблеми заради на разборите по край Роман Абрамович, но все пак се оказа, че при сините от Лондон нямаше сериозни сътресения, тъй като пак си намериха доста богат собственик. Завършвам с два изключително пресни спомена, за които сякаш не е нужно да се говори нищо допълнително. Достатъчно си казахме аз със своите видеа и вие с вашите страхотни коментари за световната титла на Аржентина, спечелена все още няма и преди две седмици, а ето че вече сме на път да празнуваме новата 2023 година. И разбира се, златната топка на Карим Бензема, спечелена от него безапелационно и напълно заслужено предвид изумителния минал сезон, който направи. Но в края на годината не се говореше за златната топка на Бензема, а за скандала му с Дешан, за отказването от френския национален отбор и отново се започна ровенето в неговото противоречиво минало. Вероятно се чудите защо пък не изтрих дъската по време на цялото видео. Направих го абсолютно нарочно, за да ви покажа точно колко шарена и цветна беше 2022 година за нашия екип на Board Again. И всичко това се случи само единствено благодарение на вас. За това поклон, за вашата подкрепа и за това, че повярвахте в нас. Бъдете здрави и щастливи. Очакваме ви отново през 2023. До нови срещи!